Добро утро, добро утро на всички в студиото, добро утро и на нашите зрители и честит празник! Градът се събужда, с него и ние, защото именно той, градът, по-късно ще стане главно действащо лице в визуално-поетичния маршрут Скритите букви по повод празника. Днешния празник, 11 май, почитаме светите братя Кирил и Методий за това и се намираме тук. Днес е и денят на библиотекаря. По този повод, малко по-късно, ще се случат едни изключително интересни събития из града. Ще има поезия на живо, ще има художници, които ще разгърнат въображението си, за да създадат едни живи картини в градска среда на тайни локации. Кои са тези тайни локации, защо живи картини, ще ви разкажа малко по-късно. Благодарение на модерните технологии, освен художниците, хора, които ще бъдат част от този визуално-поетичен маршрут, всеки може да се включи в него, ще могат също да рисуват на различни места по града, на различни сгради, може дори да нарисувате нещо и върху паметника на Кирил и Методий. Това ще стане благодарение, както казах, на модерните технологии. За всичко това ще ви разкажа малко по-късно, а сега сипете сутрешното си кафе и останете с нас. Точно така ще направим, Албенка. След малко ще чакаме да видим какво имаш да ни показваш. Звучи доста интересно. Честит празник на библиотекарите и на всички ни. Църковен е днешния празник на братята Свети Свети Кирил и Методий. Да, и те са канонизирани всъщност заради превеждането на старославянски на Библията и популяризирането на християнството. Така че да е честит празника на всички. Страхотен празник. Честито. Аз с интерес научих, че в Националната библиотека има над 8 милиона книги, което е с около 3-4 повече от тези, които е написала Венета Райкова, така че това е сериозно постижение. Наистина с най-добри чувства го казвам. И друго интересно е, че хранилището на библиотеката, където се хранят най-старите книги, се оказва, че през 1946 година е направено от немска фирма, на която е платено с 5 кг розово масло от Държавния резерв на България. Така че понякога аз научавам интересни много неща. Интересно, да. Нали, дори ти се очуди. Впечатлена. Да, но на тази дата е много подходящо да кажем, че е голям успех за българската литература. Българска книга ще бъде изучавана в университета на Варшава. Става въпрос за физика на тъгата от Георг Господинов. Браво. Тя ще бъде сред 15 книги в избираемата дисциплина съвременна световна литература и се нарежда до шедьоври като 100 години самота, параграф 22 на Джозеф Хелър. На Умберто Еко Името на розата. Великолепен успех. Аз уважавам успехите на българския спорт, но се надявам един ден, когато отида примерно във Варшава и кажа, че съм българ, някой да каже, Георги Господинов, а не някой от имената на спортиста. Ами, поздравление, това е... Днес вижте с колко хубави новини започваме. Да. На мен ми стана интересно за това, което каза за розовото масло и сещам оня ден Юка ти, което каза, че като дете си четял по банкнотите си, че са обезпечени с злато, че си се чудил как и какво. Представете ли си, освен кюлчета злато, в Българска народна банка да има и розово масло и това да обезпечава. Банкнотите са обезпечени с розово масло. Ма тя цената му е толкова висока, че аз предпочитам някой да ми така подари розово масло. Би звучало много добре. Много добре ми звучи на мен и баничка с боза. Да, затова Албена каза, сипете си по едно кафе. Кафето първото вече го изпихме. Изпийте и вие днес кафето си с нас, защото предстоят много интересни неща. Но днес побългаряваме един американски ден, който е яш каквото си искаш. Ние понеже сме българи, искаме да хапнем каквото си искаме. Ти ли е за супа тая хубава баничка? Аз специала съм, знаеш, четири съм станала, месия, правя баници. Разпочваш корите. Да. Това си е боза от 6 направо. Почнах, че трябваше да ферментирам. Това си е боза от 6. Получила ти се. Добре. Нали? Няма как да не опитам от баницата на Гала. Криси, ти няма и да имаш специално едно шивилица. Аз след малко ще опитам с едно шивилица, обаче сега вие докато опитвате, аз ще ви разкажа нещо, защото времето се затопли. Много хора са вакцинирани. Други имат антитела.